И още една красива мечта заслужава да си пробие път. Заради липсата на средства, футболният отбор на столичното 81-во училище, спечелил първенството на България, няма да може да ни представи на Световната купа в Китай. Оказва се, че нито образователното, нито спортното ни министерство поемат пътуването, а отборът моли за подкрепа. Става въпрос за около 60 000 евро за пътуването, хотела и логистиката за момчетата и двама треньори. Училището вече само е започнало да събира средства от родители, от фирми, но за сега парите са много малко. До 1 юли трябва да се плати предварителна такса. Отборът моли за помощ, а емоциите надделяват. Пожелай си нещо. Пожелавам си да отидем и сбъднем своята мечта. Да отидем като отбор. Защо плачете сега? Ще ни разстроите всички. Вече 4 години сме с господин Спасов. Тренираме почти всеки ден, когато имаме турнир и много искаме наистина да сбъднем своята мечта да отидем. Ще бъдем благодарни на всички, които отделят каквито и да е средства.